Здравейте, хора! С Майкъл ще готвим мусака! Трябват ни картофи, моркови, кабелне, лук, кисело мляко, кайма, домати, яйца и щипка любов. Да. Няма да ви спираш видеото! Аз винаги започвам първо с каймата, лука, морковите и така нататък. Затова сега ще си нарежеме лук и ще сложиме 2 моркова. Лук, браво, майки! А я кажи морков. Морков. Мами, ти си прекрасен. Морков. Морков и лук. Искаш ли да сложиме 2 моркова в мусаката? Морков. Сега ще ги обелиме и след това ще ги блендираме. Майкъл, спри да ми спираш видеото, моля те. Режа лукът на 2 и го слагам директно в блендера. Вите, не. Майкъл, това ще бъде по-трудно, отколкото за действителната торта. Ето малко. Не ще паднеш. Майкъл, какво правиш? Бау. Ще видиш ти. Ето, виж, сега ще обелее така едно морковче да го папаш. Айде, заповядай. Папай. Така да не се задавиш, защото морковите са много твърди. Къде ми отиде? Нощчето. Майкъл! Ама стига си спирал видеото. Айде, аз ще ги белят и може да си играеш с водата. Ау, мокро ли е? Като малко. Мокро е, да. Малко. Мокро е, да. Ма ти виж какво правиш. Ама ние сега не снимаме за YouTube. Ая. Мами, не снимаме за YouTube сега. Така, хора, нарязах си картофите. Сега е време да направя каймата. Искам сега и доматите. Между другото, сместа ставам доста повече, отколкото картофите, но нищо. Ами хора, това е готовата му сега. Сега я слагаме във фурната да се пече и 10 минути преди да бъде готова ще й направя заливка от кисело мляко, яйца и една лъжичка сода за хляб. Ще ви покажа и крайният резултат. Хора, мусаката ми е готова. Стана топ. Ако ви харесват още такива видеа и искате от мен повече такива видеа, цъкнете плюса и ми напишете долу в коментарите. Искам още. Чао и до следващия път!